Днес вече представя преска в вас, а и в вашия отбор. Малко повече, че ви и специално в мене от доста време има предстартова треска и то не само за купата, за представянето на отбора моя. По проста причина, че ние изоставахме доста и в лото си поведение, и в резултати, и в класирания, и в битките за всякакви видове трофеи. И с оглед на това, че успяхме да стигнем до финален сблъсък и възможност за нашия клуб след огромен период за нас да спорим за трофей. Нормално е да има и напрежение в играчите и в мене като треньор. Но естествено при мен е може би малко по-спокойно, защото достатъчно пъти съм участвал в такива двубои. Мисля, че и достатъчно пъти съм печелил на различни места купата на определена държава. Но мисля, че в моите футболисти има наистина предстартова треска и напрежение.